всички, уважаеми дами и господа, уважаема госпожо Дариткова, господин Кацаров, дами и господа народни представители, представители на институциите, на съсловните организации, на работодателски и синдикални организации, на пациентски организации. Благодаря на всички вас, че се отзовахте на моята покана да се включите в днешната дискусия по една малко провокативно зададена тема, а именно има ли болестта финансови, административни и географски граници. Всъщност, нито идеята за днешната дискусия, нито формулировката на темата са изцяло мое дело. Към мен се обърнаха съсловни организации, пациентски организации, Българския лекарски съюз, организацията на общинските болници, на частните болници, отделни граждани, отделни лекари с тревога за това как извършваните промени в нормативната база и в организацията на здравеопазването се отразяват върху системата. Тази тревога се споделя и от мен, но не от гледна точка на финансирането или от гледна точка на прецизността на нормативната база, а от гледна точка на пациент, на обикновения български гражданин, защото именно защитата на неговите права и интереси е моя основна задача като национален омбудсман. Достъпът до медицински услуги, до съвременно и своевременно лечение, качеството на медицинските дейности, свободния избор на лекар и на лечебно заведение – това са правата, които аз защитавам като национален омбудсман. Затова заедно с организациите, които ме потърсиха за организация на днешната среща, предварително обсъдихме основните теми и анализирайки предложените промени, формулирахме някои въпроси, които искам да представя на вашето внимание, по които да чуя вашето мнение. Въпросите звучат последния начин. Защо след разделянето на пакета на основен и допълнителен остават лимитите за медицинските дейности, които са включени в основния пакет? Как това ще се отрази на достъпа на пациентите до здравна помощ? Защо здравеопазването се районира и как това ще се отрази на избора на пациента на лечебно заведение? Въз основа на какви критерии районните здравни каси ще преценяват от кои лечебни заведения ще закупят едни или други медицински дейности? Как това ще се отрази на избора на пациентите, на конкуренцията между лечебните заведения и в крайна сметка на качеството на медицинските услуги? Какво ще се случи при тази ситуация с обещаната комплексност на лечението на отделния пациент? Как ще бъде защитена здравната информация на пациентите при измерването на удовлетвореността от социологически агенции? Това са основните. Предполагам, че вие ще поставите и други въпроси, на които очаквам днешната дискусия да намери отговор. Очаквам също да постигнем съгласие по основните промени, които трябва да се случат в системата на здравеопазването и те да станат основа за формиране на моята позиция като национален омбудсман, респективно за упражняване на моите правомощия. Разбирам ги най-вече като посредничество между гражданите, пациентите, между съсловните и пациентските организации и институциите и в тази връзка изказвам своето съжаление, че ръководството на Министерство на здравеопазването и ръководството на Националната здравноосигурителна каса, въпреки представителността на форума, не успяха да изпратят свои представители, но пък благодаря на парламента в лицето на госпожа Дариткова, която се включва в днешната дискусия и на останалите колеги от ръководството на парламентарната комисия и нейни членове. А предлагам да се модерирам. Аз съм член на Надзорния съвет на здравната каса. Извинявам. Човек от Блезора,
Благодаря ви. Току-що разговаряхме с подуправителя на касата и останах с впечатление, че нали, няма да изпратим представител, значи грешката е моя. От току-що проведен телефонен разговор, така че благодаря, че сте тук. Очаквам да си записвате и да участвате активно в днешната дискусия. Предлагам да се модерира днешната дискусия от господин Кацаров, който със сигурност, ако представяше участниците, нямаше да допусне грешката, която аз току-що допуснах. Много благодаря, госпожо Манолова. Като слушах омбудсмана, първото, което ми хрумне, че което така възникна, е, че не си спомням да сме имали омбудсман, който толкова добре да е подготвен по темите на здравеопазването. И така, моя съвет е, възползвайте се от това нещо и от нейната отзивчивост. Самия факт, че сме се събрали толкова хора, е достатъчно доказателство за това, че дискусията е навременна и проблемите, които са поставени за обсъждане, са актуални и важни. Тази дискусия ще бъде по-различно от обичайните, на които мнозинството тук от нас сме присъствали. Тук няма домакини и гости, няма презентации и хора, които имат предимство в изказванията, и хора, които да бъдат оспорвани или атакувани, или коментирани техните изявления. Всеки тук от нас е равнопоставен около тази кръгла маса и свободен да изрази своето мнение така, както смята за добре и така, както смята за важно. Голямата цел, според мен, е, ако в резултат на една такава обществена дискусия на всички заинтересовани лица, можем да постигнем съгласие по някои или по всички от важните въпроси на нашето здравеопазване. Това ще бъде, между другото, между впрочем, и в полза на институциите, които днес не са представени на нивото, на което очаквахме да бъдат представени. Искам да дам две, тъй като няма да имам възможност да изразявам мнението си, а само ще давам думата, да кажа две неща, които според мен ще бъдат полезни за самата дискусия. Мисля, че можем да обсъждаме всяка една от тези четири точки, които са поставени, т.е. да не ги подреждаме първо по първа, после по втора, после по трета, кой по която смята за най-важно или по всички да изрази мнението си. Второ, тъй като все пак ще се стремим дискусията да приключи в рамките на час и половина, ще помоля всеки изказващ да се съобразява с това нещо, да имаме една премереност в продължителността на изказванията, имайки предвид това, че ако не можеш да го кажеш кратко, най-вероятно няма да можеш да го кажеш и няма да можеш да го изразиш и с дълго изказване. Според мен ще бъде хубаво, ако разгледаме въпроса от следната гледна точка. Какви са взаимоотношенията на държавата с гражданите и с лечебните заведения? Докъде да се простира ролята на държавата и докъде би била полезна ролята на държавата да се простира и докъде не? Много полезно ще бъде, ако можем да се абстрахираме от един дефект, който винаги сме имали при такива дискусии, когато започваме да говорим за пари и стигаме до извода, че няма достатъчно пари и затова не можем да си решиме проблемите. Според мен това не е така. Според мен организацията на здравеопазването трябва да бъде направена по такъв начин, който да няма никакво отношение към това колко пари може да задели държавата. Това значи добра организация. Колкото може, толкова ще отдели. Но обратният подход, дайте да видим колко пари има, според мен е погрешен и винаги води до нещастния извод. Ами то няма пари, значи не може да имаме добро здравеопазване. Това според мен абсолютно не е вярно. Това е важно така, като съвет към всички участници в дискусията. Ако можем да се абстрахираме от това нещо и да обсъдим самата организация, коя е най-полезна за хората, според мен ще бъде най-полезно за изводите, които могат да бъдат направени на една такава дискусия. Следващия момент, последно, което искам да кажа, по отношение на ролята на държавата, ако можем да се абстрахираме от клишето, че намесата на държавата винаги е нещо добро и полезно, мисля, че ще бъде много хубаво за нашата дискусия. Понякога конструктивното бездействие на държавата е най-добре за нейните граждани и в здравеопазването също има такива сфери. Още повече, че държавата е една абстракция, уважаеми дами и господа,
Когато казваме държавата, ние винаги си представяме нещо добро, което се грижи за своите граждани. Но държавата не издава наредби и не приема закони. Наредбите и законите се издават от конкретни лица. И това, някои от тях са явни. Министъра се подписва под наредбата, ние знаем, че той я е издал. Но ние не знаем имената на хората, които са изготвили този нормативен акт, а пък със сигурност не знаем тех може да ги научим, ако се поинтересуваме, но със сигурност няма да научим имената на някои хора, които са въздействали. И това са хора, които имат свои собствени интереси и те може да са прокарали своите интереси през това нещо. И тогава се оказва, че ролята на държавата, която е прияр и приеме, че е добра, може да не е чак толкова добра за гражданите, за обществените отношения, които тя регулира. С тези няколко встъпителни думи приключвам. Дискусията е открита. Заповядайте, кой пръв ще се престраши да вземе думата и да изкаже становището си по някой от тези въпроси. Разбира се, ако желаете, засегнете и други въпроси, които не са посочени в рамката на днешната дискусия. Да, дами и господа, най-напред поздравления към всички, които уважават този форум. Ние като пациентска организация, Конфедерация защита на здравето, желаем да се изкажем и да направим една оценка за едногодишното управление на това правителство. За нас то е крайно незадоволително. То се занимава не с реформа, а се опитва да прави реставрация, което изобщо не е добре. И сега ще започна подред Национална здравна карта. Национална здравна карта е едно понятие, което се употребява по време на избори и след това всеки го забрави. Тази година обаче министъра реши да не го забрави и за да може да работи както си иска, игнорира най-голямата пациентска организация. Намери начин тя да не бъде национално представителна. Ерго, когато се работи по места в областите, да нямаме представителство и да не знаем какво се случва. А ние сме пациенти. Как така министър Москов съумя да раздели пациентите на наши и ваши, ние не можахме да разберем. Лимити за медицински услуги. Такива лимити винаги е имал. И до сега. Защото какво ще кажем, когато направленията са ограничени? Това не е ли лимитиране на медицинските услуги още на най-ниско ниво? Така че няма какво да ни разправят за някакви листи на чакащите. Пациента чака още от самото начало. Основен и допълнителен пакет, изобщо не искам да ги коментирам, там е пълна мъгла. До сега. Това нещо с измерване на удовлетвореност, а пък е някаква шашма за мен. И като казвам шашма, веднага ще се обоснува защо. Защото Националната здравна каса заедно с Министерството до сега не е дало правата на пациентите, ерго на потребителите. Като казвам това, веднага си обосновавам. Влизате в лечебно заведение и излизате с някаква епикриза, никой не ви дава документ разходооправдателен, който вие да кажете, да, тези дейности сте ми извършени, аз ще се подпиша и тогава той е документ да тръгне към здравната каса. Сега става едно такова нещо, кореспонденция между здравна каса, който е платец
с нашите пари обаче и лечебните заведения, че откъде на къде? Къде е пациента? Къде? Къде питаме ние? Преди една година, когато бях надзора на здравната каса, входирах едно писмо. Ето го. Входящия номер от 13-12, 14-та година. Ние това нещо желаем да се случи. За това нещо закон не трябва. За това нещо трябва шефа на здравната каса да каже, няма да приемам разходоуправителя. Документ БОС без подпис на потребителя, без подпис на този, който лекува. Това нещо ще реши много от проблемите между пациентите и лекарите, между здравните заведения и здравната каса ще ги сложи в ред, защото сега никой не знае какви пари се плащат. Тук присъства човек от здравната каса. Тогава той също беше там. Нека да каже дали е виждал поне един документ, разходоуправителен в оригинал. Не, там текат в надзорния съвет и ни таблици и документи и ние също се подписваме за нещо, което са свършили някакви хора, някъде си. И този надзорен съвет става отговорен. Да, но не е така. Това е, стига толкова. Много благодаря на господин Кенанов. Той, между другото, постави един много важен въпрос. Трябва ли взаимодействията между осигурителя и осигурените да бъде опосредствено от някой или може да бъде, че или те трябва да си общуват директно, имам предвид пациента с здравната каса. Заповядайте! Заповядайте! Може ли на микрофона, че се води запис? Ирина Илиева от Гражданско сдружение Алцхаймер в България. Ние сме членове на Конфедерация защита на здравето. Ами, аз искам да ви попитам какво би се случило с тези пациенти, които не могат да се подписват като възрастните хора и хората с деменции. Знаете, че точно там е един огромен проблем, именно за това се създаде гражданското сдружение. Аз искам да благодаря на омбудсмана за тази среща и също силно се надявам, че тя ще бъде много ползотворна и много позитивна. Това, което много ме притеснява, е, че в момента говорим и аз го чувствам като че ли говорим зад гърба на Министерство на здравеопазването, което лично мен малко ме притеснява. Благодаря. Благодаря ви. Не се притеснявайте. Важни са гражданите, не е важно министерството. Госпожа Георгиева, пациентските организации са първи за най-по. А те го излъчват пряко по канал 3, така че вероятно министерството го наблюдава. Пенка Георгиева, пациентски организации заедно с теб. Госпожо Дариткова, радвам се, че сте с нас. Госпожо Манолова, добре дошла като национален консултант, омбудсман. Разчитаме на вас да ни помагате и подкрепате в следващите години на мандата ви. Относно лимитите, мнението на пациентски организации заедно с теб и на нашите експерти, които ни съветват, е, че те няма да решат въпроса с източването на касата, тъй като има много механизми, по които се източва, така че ние не подкрепяме лимитите. Това, което исках да повдигна като евентуално възможност за дискусия тук, и което не беше включено в анонса, доброволното осигуряване като начин за осигуряване на този допълнителен пакет. Да, продължавайте. Идват. Продължавайте, господин. Значи би ми се искало наистина участниците в тази маса да обсъдим евентуално и това доброволно осигуряване, тъй като
Това е практика в редица европейски страни и така по наши наблюдения считаме, че това е една възможност да се осигури допълнителното заплащане, допълнителните пакети, които евентуално са много несигурни днес, но се предполага, че в бъдеще ще имаме някаква сигурност. Благодаря ви. Благодаря много, господин Димитров. Благодаря на всички за поканата. Иван Димитров, Федерация Българска пациентски форум. Аз искам, понеже ще се случи да се говорят много неща, ама нека да започнем от там. Първо, до кога политиците ще правят политика в здравеопазването? Защото, нали, според мен, мисля, че специалистите и хората, занимаващи се на терен, трябва да почнат да правят здравната политика, не политиката в здравеопазването. И втория ми въпрос е, кога здравната каса ще стане отново обществена институция, а ще продължава да бъде отделно Министерство на здравеопазването или пряко подчинение на министъра на финансите? Защото, в крайна сметка, мисля, че това е един от сериозните проблеми. Като това не се случи, може да си говорим каквото си искаме. Благодаря. Благодаря, господин Петров. Доктор Грозев, председател на лекарския съюз, кой иска думата. Да. Извинете. Аз първо искам да благодаря на омбудсмана на Република България, че осъществи една такава среща с цел на дискусия по проблемите на здравеопазването. Разбира се, искам да благодаря и на доктор Дариткова, като председател на Комисията по здравеопазване, за това, че до голяма степен си деше с ръка на пулса в проблемите, които възникнаха, особено след преходните и заключителни разпоредби на закона за бюджета на Националната здравноосигурителна каса, които на практика, ако разбира се те бъдат приети, ние естествено сме дали нашето становище против, съвместно и разбира се с останалите съсловни организации, Български здраволекарски съюз и специалистите здравни грижи, заедно с фармацевтичния съюз. Но всички въпроси, които започнаха първоначално да се така поставят от страна на пациентските организации, трябва да ви кажа, че до голяма степен са основателни едно и второ, те са в съвъзствие с интересите на съсловните организации, тъй като ние няма да престанем да твърдиме, че лекарското съсловие, изобщо хората, занимаващи се с здравеопазване, участващи в системата за здравеопазване и пациенти сме в една лодка. Няма да бъде нормално и няма да доведе до, как да кажа, до особен успех, ако това нещо не бъде разбрано своевременно и заедно да защитим интересите си в това отношение, тъй като интереса на всеки един лекар е да излекува своя пациент, а интереса на всеки един пациент е да бъде излекуван от неговия лекар. Във връзка с това, което сега беше като встъпителна част на изказването ми, трябва да ви кажа, че независимо от всичко това, което държавата декларира, че е в състояние да отдели като средства за здравеопазването, за тази година, за 2016, около 3,7 от брутния вътрешен продукт е предоставен за здравни услуги на нивото на осигуреност на Националната здравноосигурителна каса. Едно което. Второ, през преходните и заключителни разпоредби на този прословут закон за бюджета на Националната здравноосигурителна каса действително прозират тенденции и желание здравеопазването да бъде управлявано и да бъде насочено от икономисти и финансисти. Защо е тогава Министерството на здравеопазване? Защо е Български лекарски, Зъболекарски съюз и всички останали организации? Здравеопазването не е само финанси. Здравеопазването е емоция, здравеопазването е изкуство, здравеопазването е нещо, което минава през сърцето на всеки един лекар и то не може да бъде измерено в финансово отношение. Едно което. Разбира се, това е малко по-емоционално, може би отколкото трябва. Но независимо от всичко, да имаш желанието да извадиш съсловните организации от преговорния процес и да оставиш в ръцете на няколко човека възможност да управляват, финансират, насочват и каквото още искате, вземете системата на здравеопазване в няколко човека, това за мен, не за мен, пардон, за нас е абсолютна грешка. Ние сме дали, разбира се, своето становище, прословутия параграф 10, в който определено надзорният съвет
чрез министъра на здравеопазването, забележете, предлага намаляване на цени с решение на Министерски съвет, е крайно недопустимо. Естествено и нормално е ние да се надяваме и през комисията по бюджет и финанси между първо и второ четене тези членове да отпаднат. В момента, в който тези членове отпаднат, вие знаете, че Българският лекарски съюз по силата на извънредния събор 64-ти и издадената декларация замрази преговорите с Националната здравноосигурителна каса. С кого да водиме преговори? След като не сме желана страна. И кому е необходимо това да се случва? Това е основния, това е големия проблем, който седи пред нас. Ако някой има смелостта в държавата ни да вземе в свои ръце единствено и само, и то с цел, честно казано, не мога да разбера каква, да управлява една толкова сложна, толкова деликатна, толкова чувствителна и толкова динамично развиваща система, моля, поемете си отговорността. Независимо от всичко, Български лекарски съюз се надява, че всичките тези разпоредби на преходни и заключителни разпоредби на този закон до голяма степен ще отпаднат и ще дадат възможност на съсловието да може да участва в договорния процес и да направи така нещата, че те да се случат по един разумен и удовлетворяващ и пациентите, и лекарите начин. В настоящия момент трябва да кажа, това, което се случва, дори и в ситуацията с прословутите регулативни стандарти, забележете, Националната здравноосигурителна каса дава информираност за изпълнение на годишна база 83%, защото в крайна сметка това ги интересува пациентите. Като отидат при своя общо практикуващ лекар и специалист в доболнична помощ, дали те ще имат направление за специалист, дали ще имат възможност за образна и лабораторна диагностика и така нататък. 83% изпълняемост до настоящия момент на 31 октомври и в същия момент декларация, че бюджета на Националната здравноосигурителна каса за 2015 година е издърнет от денталната и от доболнична помощ. На кое да вярваме? При средна изпълняемост на месец около 7% до 31 октомври, за един месец оставащи 17% за така наречените направления или за да станат ясно на всички, айде термина е правилна, е регулативен стандарт, и вие ми говорите, че ние сме издърнили бюджета. На годишна база за 2015 година по данни на Националната здравноосигурителна каса обема болнична помощ не е достигнат. И няма да бъде достигнат. В същото време лечебните заведения, независимо от дебата на своята компетентност, са поставени в ситуация на лимит. 95% с възможност 5% да бъдат взети от всяко 3 месече и накрая на четвъртото вече да бъдат изравнени. В момента, включая Александровска болница, работи 88. Над 2 милиона. Особено там. Да не говоря за други болници. Колко са ощетяването в лимитирането на тая дейност. Затова и предложенията на Български лекарски и Зъболекарски съюз действително тези лимити да паднат. Да, съгласни сме. В България от 2014 и 2015 година броят хоспитализация, сиреш броя приемане в болницата, стационира. Около 2 милиона и 30, 2 милиона и 40 хиляди. Само че с предложения по начина, по който са влезли през преходни заключителни разпоредби, през разпределение на бюджет на Националната здравноосигурителна каса в частта му болнична помощ около 1 милиард 343, няма да бъде достигнато нивото на 2015 година, за което са необходими не по-малко от 1 538 милиона. И затова предложението на Български лекарски съюз е да отпаднат лимитите, евентуално да се изключат договорите за национален мащаб за необходимия обем и оттам наследне преразпределението към регионалните здравноосигурителни каси, които да могат да осигурят нормална натовареност и изпълняемост на тези обеми, за да могат да бъдат гарантирани и приема, и качеството на медицинската услуга. И забележете накрая на изхода. Години наред държавата ни получава количество и ние виниме болниците. Какво очаквате след като държавата поръчва количество в началото, болниците да защитят своите финансови интереси и възнагражденията, които не са чак толкова много и такива големи в лечебните заведения, да ги защитят при условие, че на изхода отново ще се получи количество. Хайде да обърнем вече историята. Нека да контролираме изхода. Какво се е получило, как е изпълнено, с какво качество, при какви критерии, по кои индикации за хоспитализация и декапитализация. И след като това е изпълнено, забележете, по закона за здравно осигуряване на 100% гарантиран пакет. 100% гарантиран пакет.
то, при условие, че контролът е изявен и няма противопоказания за плащане, моля, заплатете сумата, която лечебните заведения са заработили. Така че, ето ги проблемите, пред които седиме, и те са огромните, съществените. Може би, това е и възможността от тук насетне в следващите години вече да говорим и за ефективността и за наличието на така наречените клинични пътеки. Те изживяха своето значение. Крайно време е да се помисли за нещо друго. Крайно време е да се помисли действително за комплексността на медицинската услуга. Но комплексността на медицинската услуга не се съдържа в клинична пътека. Тя е най-вероятно в диагностично свързаните групи. Тогава, когато се отчитат всички усложнения, тогава, когато се отчитат всички предвождаващи заболявания, тогава, когато се отчитат натовареността на системата и в финансово отношение при тези условия, и да имаме възможност да заработим действително в спокойна среда. Самата идея на реформата, да отбременим болничната помощ, която е толкова натоварена и толкова енергоемка, окей, как тогава ще осъществите тази дейност, след като един лев няма в проекта на Националната здравноосигурителна каса за бюджета 2016 година, обезпечаваща дейността на общопрактикуващите лекари и на специалисти в извънболнична помощ? Как ще разтоварим болнична помощ? Не е възможно. При всяко едно кихане на пациент, диспансеризиран и нуждаещ се от лечение, възможно извършено в доболнична помощ, на него ще му бъде дадено тогава направлението за болница. Няма да стане. Дайте да обезпечиме системата, която в момента, в нейната цялост от двете части, първична и специализирана си реч, общопрактикуващи лекари и колеги, работещи в ДКЦ-та, се равнява на около 12%. А нормалното е да бъде не по-малко 30-35%, за да разтоваряме действително скъпо струващата и изключително енергенка болнична помощ. Как ще стане това нещо? Така че това е, което имах да кажа. Естествено, може да си запазя правото. Имам ли възможност, доктор Кацаров, в последствие, ако бъда провокиран от някакво друго изказване? Благодаря за вниманието. Но само ако ви провокират. Има между нас майка с детенце. Желаете ли да кажете, да се включите в дискусията? Аз съм поканена от Асоциацията по муковисцидоза. Ние съвсем наскоро имахме една пресконференция, където се изложиха пациентска организация, нищо, че съм лекар. И се изложиха техните проблеми. За съжаление, това, което нас ни притеснява в момента и това, което ние говорим в непознати неща. И за диагностично свързаните групи, които току-що казахме, това се говори от години. На мен лично, това, което чух до момента, съм изключително съгласна с госпожа Илиева. Има пациенти, които нямат психическия капацитет да разберат това, което подписват, какво подписват. Така че според мен и това не е метода. Аз не знам, проблемът за хронични болните и за редките болести е много голям и не мисля, че в момента трябва нещо повече да дискутирам. Аз се извинявам, но просто нямаше на който оставят малки, затова съм и с него тук. Много ви благодаря. Доктор Миланов за Волекарския съюз. Благодаря ви. Първо искам да благодаря на омбудсмана за организираната среща, макар че по мое скромно мнение тя е безвъзвратно закъсняла. Защо? Защото значи ли, че постигнаме някакво съгласие тук на тази маса, ще тръгнем отново да променяме нормативната уредба и да търсим нов път за развитие на здравната система. Това е риторичен въпрос. По отношение за политиката в здравеопазването, аз съм на противно мнение и ще кажа, че политика в здравеопазването има и тя се прави както от съсловните организации, така от хората, които пряко са натоварени с тези отговорности. Но не трябва в никакъв случай да се прави от здравеопазването политика. Ето това е тънката разлика. Присъединявам се към думите, които каза доктор Грозев, няма да ги повтарям. За пореден път Български лекарски и Български заболекарски съюз седат рамо до рамо и само апелирам, чуйте тяхното мнение. То е важно както за управляващите, така и за политиката в здравеопазването, така и за пациентите. Що се отнася
до денталната дейност. Ами, колкото и нескромно да ви прозвуча, аз съм го казвал, ще го повторя отново. Погледнете това, което е извоювано през годините в сферата на денталната помощ. Парите следват пациента. Така ли е? Така е. Заплаща се на резултативен принцип. Така ли е? Така е. Реформирана ли е системата? Реформиране. 100% ние сме собственици и менеджери на нашите практики. Държавата няма никакво отношение. Не съществуват държавни, общински и всякакви подобни род практики. И като крайен резултат, денталната медицина е завряна във ъгъла винаги. Най-малко средства се отделя там и тук ще се присъединя към изказването на колегата, която е с малкото дете. Къде са болните, които се нуждаят от засилени грижи? Повтарям, къде са пациентските организации? Много хубаво тук се поставят въпроси. На колко форуми и колко срещи съм повтарял, че има групи и деца, и възрастни над 18 години, които се нуждаят от специални грижи. Да ги изброяли сърдечно болните, диабетно болните, с онкозаболявания болни, психичните заболявания. Знаете ли как се лекува било дете или било възрастен над 18 години с тежки психични заболявания? Без обща анестезия това е абсурд да се случи. Какво се прави в тази област? Говориме, говориме, говориме. За съжаление, резултата винаги е един и същ. Аз казах на една предишна среща. Има опосредстващо звено между нас. И това звено е финансовото министерство. Къде е представителя на финансовото министерство? Да, има представител на надзора. И какво от това? Какво от това? Колко пъти този надзор се среща с Български зъболекарски съюз? Колко пъти се чуха поставените проблеми? Колко пъти се дават неясни информации за разходване на бюджет и за постигнати споразумения? Какво от това? Къде е управителя на Националната здравноосигурителна каса? Или отговорен негов представител? Какви преговори ще водиме? С кого? Защо? Защо ние трябва да сме тези, които да посочваме за пореден път изключително некоректните, ефемистично се изразявам, предложения в преходните и заключителни разпоредби на закона за държавния бюджет. Какво ще се постигне с това? Това са въпросите. И нека завършвам с думите. И законодателно, и екипа на това министерство е тръгнал по един път. Да, то е много тежък, труден път, но без да е ясна посоката, пътя, когато не знаеш къде искаш да стигнеш, няма значение по кой път вървиш. Така че, в крайна сметка, да се съсредоточиме върху това нещо, да вървиме заедно по този път и да постигнеме възможното. И ако тази среща се превърне единствено и само в демонстрация или публично заявяване позицията на една или друга организация, независимо дали е съсловна или пациентска или каквато и да е друга, аз мисля, че резултатът от тази среща няма да бъде позитивен. Благодаря ви за вниманието. Нека да направя едно уточнение. Поканили сме представители на Министерство на финансите и ръководството на Националната здравноосигурителна каса, както и ръководството на Здравното министерство. Очевидно, те предпочетоха да гледат по телевизора днешната дискусия. Вярвайте ми, има смисъл, защото омбудсмана, макар да изглежда последната гара за оплаквания на унеправданите български граждани, има своите законови правомощия, включително да бъде посредник, да отправя препоръки, да прави законодателни предложения, да подкрепя такива направени от народни представители. Въз основа на днешната дискусия аз ще формирам своята позиция, ще направя съответни предложения по бюджета на касата, ще подкрепя вашето искане за отпадане на параграф 10 с изключване на договорното начало. Слушам с внимание вашето мнение за лимитите, за районирането на здравеопазването и в резултат от изказаните мнения ще формирам своята позиция, която ще отстоявам. Хубаво е всеки да каже къде го боли, но да не забравяме и все пак някои предварително маркирани въпроси. Ако молбата ми, ако можем да ги включите и тях с вашата оценка за това, как здравната карта се отразява на пациент. Като казвам пациента,
две са основните неща. Качеството на предлаганата медицинска помощ и достъпа до нея. Въвеждането на здравна карта, с която администрацията ще каже на част от лечебните заведения, че няма да работят с НЗОК, ще подобри ли качеството и достъпа на медицинска помощ? Това е въпроса. Въвеждането на лимити, в които ще се лимитира вече не самото лечебно заведение, а отделните дейности, които изпълнява лечебното заведение, ще доведе ли до подобряване на качеството на медицинската помощ и достъпа до нея от страна на пациентите? Същия въпрос по отношение на основния и допълнителния пакет и същия въпрос по отношение на удовлетвореността. Кой е най-добрият начин да разберем дали хората са доволни или не от лечебните заведения, този, който е предложен, или има други такива начини. Хубаво е и тази оценка, молбата ми, ако може и от такава оценка да присъства в изказване, защото това са важни въпроси, които предстоят даже, някои от тях са се реализират в момента, но предстоят да се реализират и ние трябва да ги обсъдим. Оставете институциите. Те ни гледат по канал 3 със сигурност. Важно е, ако гражданите са се разбрали по някакви въпроси, ние имаме достатъчно представители на Народното събрание, много на най-високо ниво в Здравната комисия. Ако гражданите са постигнали съгласие по тия въпроси, институциите ще изпълнат тяхното желание. Това може да бъдете абсолютно сигурни, дори да не им харесва. Ето, давам думата на доктор Шишков. Връщам се още в началото, когато говорихме относно парите, защото всичко тръгва от парите. Въпреки, че се увеличават парите за здравеопазване, нито качеството се подобрява, нито нещо друго. Значи ние няма да коментираме това, което е досега и това, което чухме от колегите. То е ясно. Аз как виждам нещата като депутат, които трябва да се променят? Първо, в никакъв случай не трябва да се игнорират съсловните организации. Независимо как се наричат те, пациентски организации, лекарски съюз, стоматологичен съюз или както и да е. Защото те са най-близко именно на тази болна тема, която ние в момента разискваме. Затова не съм се отказал да работя и понеделник и вторник и продължавам да оперирам и да работя в болница, за да не се откъсна именно от там, откъдето съм тръгнал. И виждам какви са проблемите. Пари има. Има достатъчно, за да работи Националната здравна каса така както трябва, но няма ясни правила. Няма и здравна карта, която ще определи именно тази справедливост, която трябва да имаме към всички пациенти в държавата. Не може да имаме региони, в които да има една болница, в други региони да имаме по 45 или по 100 болници. Това е нереално и невъзможно. Няма как да коментираме нещо преди ние да имаме наистина реална, истинска национална здравна карта. Няма как да стане. И трябва да знаем и още едно нещо. Националната здравна каса разполага с едни пари. Тя не може да има повече пари. И за да има справедливост и да има наистина здравеопазване към всички хора в републиката и към всички пациенти, тези пари трябва да бъдат разпределени справедливо именно на базата на здравната карта. Как обаче трябва да се случи и това нещо, и за което аз, например, винаги съм бил радетел, което трябва да се премахне, за да има справедливост. Първо пациентът трябва да носи парите със себе си. Да няма делегирани бюджети, защото ние всичките знаем, че делегираният бюджет е на базата на лобизъм и то политически лобизъм. Ако е мой човек, някой директор на болница, аз ще му осигуря повече пари като делегиран бюджет, а той може въобще да не извършва абсолютно никаква здравна работа. Другия момент. Неустойностяването на лекарския труд, въобще на медицинския труд, води до приучаване на лекарите и на медицинските служители да заделят пари от клиничните пътеки, за да могат да си осигуряват прехраната на семействата си. Значи тези неща ние първо трябва да ги напънем, да ги махнеме и да ги променим, за да се случи нещо и да започнем да говорим какво ще стане в бъдеще време. Разбира се, ако ние не успеем да въведем здравната карта, няма нужда въобще да стоим в Народното събрание или просто трябва да си ходим от политиката. Защо да не се замислим дали да не минем към заплатите, така както е на всяка в Европа? Защо трябва ние да си определяме заплатите, между другото, лекарите, сестрите или другите? Защо трябва да има само една каса? Националната здравна каса, нека да си работи и тя осигурява здравната политика на републиката. Това е политиката, която извършва държавата. Но ако искаме да имаме повече екстри, извинявайте много, но тогава трябва да имаме и допълнителни каси, които каси да поемат именно допълнителното заплащане към пациенти, които искат и имат други условия за лечение. Но ние не можем да делим. И за да не делим хората, затова искаме да има и здравни пакети. Първият пакет, разбира се, дано се случат тези неща. Заложили сме ги и искаме да станат. Първият пакет осигурява
на всичките хора, независимо той дали е циганин, турчин, албанец или няма значение какъв, след като е гражданин на тази република, да има равен достъп до здравеопазване. Това, когато е здравно осигурен, разбира се, задължително трябва да е здравно осигурен. И хората трябва да го знаят това нещо. Защо да не премахнем и клиничните пътеки? Защо да не помислим и по друг начин да се управлява въобще начина на заплащане, начина по който за диагностично свързаните групи и така нататък. Но това са и средства. Не можем в момента да направим нещо с тези средства и да, примерно, да въвеждаме диагностично свързани групи. Няма как да стане. Там се установява всяка марля, там се установява всяко движение на хирурга, когато взима пенсетите или скалпила и така нататък. Така че по-скоро, вместо да ближим рани, защото аз все пак това нещо съм в... От 22 години съм лекар и винаги съм казал, че ще бъда заедно с съсловните организации, с Лекарски съюз в частност. Тук, вместо да ближим рани, нека да направим някои такива истински предложения. Значи, нека да настояваме здравната карта да влезе по-бързо. Защото на много места имайте предвид, че областни управители и други дори още не са събрали да работят върху тая тема. След това ще обвини министъра. Министъра няма да е виновен, защото той вече се разпоредил какво да стане, но той не може да огрее в цялата държава. Така че и областните управители, и другите, които са отговорни за създаването на здравната карта, трябва да седнат на дупитата, така че и да си свършат работата. Лично аз имам естествено критики и към Министерството, и към групата, към която принадлежа, и към опозицията и така нататък. Защото според мен има едно нещо, което е важно. Здравето е национален приоритет, в който ние не трябва да делиме нещата на партии, на организации и така нататък. Това е нещо, което е свързано както с военното дело в държавата, с националната сигурност и така. Така че, нека бъдем конкретни в този смисъл. Аз ви предлагам, че трябва да приключим с делегираните бюджети. Това не трябва да съществува повече. Но докато не няма здравната карта, това няма как да се случи. Няма как да се махнат и лимитите, ако няма здравна карта. Други въпроси е как се определя на миналогодишните болници, какви пари ще вземат тази година. След като не са работили нищо, говоря за тези, които са новооткрити, структури и така нататък. Как въобще се определяше това нещо? Как една болница Хикс в Долни Тръмбиш, примерно, която е отворила вратите миналата година, има делегиран бюджет, който е по-голям, примерно, от Александровска болница? Има целови, господин. За това става въпрос. Точно за това става въпрос. Не. Ма тези ясни неща, за тях трябва да говорим, не за малки, конкретни, частни неща. Слушам и затова отговорих точно за това нещо. Когато има ясни правила, когато има здравна карта, тогава няма да има и кражби в здравеопазването. Благодаря на доктор Шишков. Искахте думата, заповядайте. Да, вие, да. Прощайте, доктор Бразов, Национално сдружение на общопрактикуващите лекари в България. Благодаря ви, госпожо Досман, за възможността все пак да кажем и нашето мнение. До сега не си спомням, освен в изявлението на доктор Грузев, някой друг да съобщи, а и пациентските организации, че в България има един друг вид помощ, тя е извънболничната. Аз съм представител частност на първичната извънболнична медицинска помощ. Да караме по точките, които са обявени в предварително заявения план. Националната здравна карта ни включва само откриването на нови болници и закриването на стари, а включва и нашата дейност. Бюджетът за следващата година на Националната здравноосигурителна каса вече е гласуван в Народно събрание и там никаква промяна няма. Изцяло ми се препокрива мнението за председател на Лекарския съюз доктор Грозев, че ако се вадат дейности от болничната помощ в доболничната, без да има вътрешно разпределение на финансовите средства, всички ще бъдат недоволни. Просто няма да може да се свърши тази говора всички специално за пациента. И като представител на общо практикуващите лекари в България, искам да напомня, че по наши разчети процента за първична извънболнична медицинска помощ в България, процента от бюджета на здравната каса е 6,9. Така,
6,9% покрива около 70-80% от заболеваемостта в България. Нека още веднъж да напомня, България болничната помощ много здраво нещо, но при нас няма надлимитни плащания. При нас директно има удържане от заработката на докторите, на моите колеги. Едно. Второ, огромният проблем с здраво неосигурените. Финансово рефлектира само върху нас. Когато един човек се разболее, той отива и се осигурява, свършва му се съответната операция или за нещо това и общо практикуващия лекар е 15 години, дори капитация не е получава, пие една студена вода. Той е проблем, никой до този момент не го съобщава. Относно профилактика на рибите, които излезе сега в момента, ние ще излеземе с официално становище по въпроса. Профилактика е диспансерна дейност. Абсолютно не е дофинансирана. Какво ще питаме ние пациента, каква му удовлетвореността? Еми той няма да удовлетворен, естествено. Това е една недофинансирана дейност. Как ще бъде удовлетворен, като откаже аз на бабата двата луна и тя ще каже да Бразов е много хубав. Естествено. А какви са санкциите при повторно? При повторно нарушение няма да ви кажа. Е, тогава ще се обърка и здравната карта, след като ни прекратят договорите. Как ще е доволен човек от недофинансиране? Не искаме. Има препоръки на Световната банка за развитие, което нашите политици го знаят. Тя не се спазва. Бюджета за ПИМ за следващата година се увеличава с 1 или 2 милиона, няма значение, горе-долу с 3 стотинки на българин. Какво ще направим повече? С какво ще подобриме здравеопазването? Как то пациент ще бъде удовлетворен? Естествено, че няма да бъде. Доколкото знам, следващата година директорите на районните здравни осигурителни каси ще бъдат санкционирани при превишени регулативни стандарти в района. Оставам на пациентските организации коментара. Още в началото стана въпрос. Направление няма. Аз разполагам в моя кабинет с документ, който ми е неразделна част от рамковия договор и го получавам на всеки 3 месече при стационарен брой здравно осигурени лица, тези лимити намалят. И как ще са доволни хората? Нека да не забравяме, че в България има един друг вид помощ, на която въобще не се обръща внимание. Бил съм на доста форуми, в това число е в Народното събрание, което, примерно, кръглата маса беше и превенция и превенция и във връзка с профилактиката на карцинома на млечната жлеза, на петата минута взе се говори за нови клинични пътеки, на десетата за модерни скалпели. Сигурен съм, че трябва да имате. Но всички ние, поне лекарите, знаем, че превенция се прави чрез профилактика. В бюджета на здравноосигурителната каса, като процент обхванати пациенти с профилактични прегледи, които тя може да заплати, е някъде около 47%. Е, какво ще направим, ако всички ги направим на 100%? Задавам въпроси. Какво? В юни месец, ако ги направя всичките на 1 юли, ще спра да профилактирам? Нека да говорим за по-земни неща. Знам, че е свързано с пари. Бюджетът вече е гласуван. Въпросът е как ще се бъде разпределен този бюджет. Аз ви благодаря много за изказването. Да, можем да дадем думата на повече хора, тъй като време. Благодаря ви. Напредва. Да, няма повече колко. Господин Байрактаров, заповядайте. Благодаря, доктор Кацаров. Аз ще бъда съвсем кратък, тъй като и бързаме за важно гласуване. Ще направя твоето изказване на две части. Първата част като пациент, такъв какъвто съм, откакто съм се родил до ден днешен, както и всички вие, пациенти. И втората част като член на Комисията по здравеопазване. Какво иска един пациент? Той иска на първо място да бъде излекуван, ако се е разболял. Защото до сега чувах изказвания за лечение, за лекуване, но не и за излекуване. Второто нещо, тъй като пациентите се делят на две групи, това са пациенти с здравноосигурителни права, сиреч, тези, които се осигуряват, тези, които осигуряват парите, от които се съставлява бюджета на Националната здравноосигурителна каса, и тези, които са без здравноосигурителни права, сиреч, неосигурени.
тези, които консумират, тъй като знаете, че тази система, за щастие или нещастие, е солидарна система, скъпоструваща и на всичкото отгоре, в нея е заложен принципа на равнопоставеност. Само, че някакси криво разбрана равнопоставеност, един плаща, а друг не плаща. Така, да не кажа, нали, използва, защото ползва е, но следващия момент, който го интересува пациента, пък не чух така да се поставя на вниманието. Спешна медицинска помощ. Но спешна медицинска помощ, такава каквато заслужава всеки български гражданин, без значение от неговия пол, раса, етническа принадлежност и така нататък. И от тук нататък влизам вече в ролята си на член на Комисията по здравеопазване. Тъй като с повечето от тук присъстващите сме коментирали, доктор Миланов много точно изложи това, което е постигнал Българския стоматологичен съюз. Всъщност, или за болекарски, всъщност това е първото решение. За него обаче никой не говори. А какво е то? Демонополизация на Националната здравноосигурителна каса, която вече отговаря на другия принцип, наречен свободен избор. Къде и как да се лекувам? След като моите пари ще ме следват, ако ние заложим на този правилен, според мен, принцип и доказва се като модел света, там нататък, защо ние трябва да създаваме една каса, която всяка година формира бюджет от 3 милиарда и няколко стотин милиона лев, в случая и 200 милиона, и след това да си правим кръгли маси и да се караме сега, кой ще вземе повече и достатъчно от тази баница? Защото като има едни 3 милиарда, от тук следва действието, че трябва да бъдат изхарчени, а те на всичкото отгоре и не достигат. А те не достигат. Така, значи какво трябва да се направи? И тук вече ще кажа само, че отварям скоба, че не споделям това, което каза доктор Шишков, от гледна точка, че ние трябва да си хвърлим оставките, поради простата причина, че ние като народни представители, заедно с доктор Шишков, направихме достатъчно неща, за които той говори. Първо, контрол. Никой не спомена. И аз все още се учудвам, че никой не коментира, че ние въведохме в Закона за здравното осигуряване законов текст, с който всеки пациент е вече контролер. Защото, извинявайте, уважаеми и скъпи лекари, не мога аз като пациент през своя персонален код да влезна в своето досие и да видя, че вчера ми е бил сменен или имплантиран бъбрек. Пък аз нямам дори шеф. Знаете, че има и такива случаи. Или, примерно, съм върху мен е извършена трансплантация за смяна на сърце. Или на пола. Айде, да внесем малко, нали, и разнообразие. Така. Никой обаче не говори, никой не обяснява, че вече 2 милиона и 300 хиляди пациенти разполагат с това силно оръжие. Даже не им обяснява, че трябва да направят едно кратко усилие, да отидат до регионалната здравноосигурителна каса и да си получат този код. С две кликвания в компютъра, те вече стават контролери, с още три кликвания подават сигнал за нарушение и осъществяване на ефективен контрол. Ние го направихме. Така, никой не говори, че все пак, благодарение на тия усилия, тази година бюджета на здравноосигурителната каса за радост приключи не с дефицит 400 милиона лева, който плащаме всички ние, включително и тук на тази маса, за първи път. Значи 400 милиона вече сме спестили на данъкоплатеца. Оттам нататък никой не казва, че всъщност здравната карта трябва да бъде въведена до края на годината. Има твърд ангажимент. Лично аз съм го поставил въпроса. Доктор Грозев и доктор Миланов присъстваха. Така ли? Така е. Ние сме създали законодателната база. Оттам нататък, ако изпълнителната власт не го направи, значи тя вече си поема отговорността и ние ще бъдем първите, които ще критикуваме.